Здравейте! Включвам се набързо да дам няколко пояснения по договорите, които започнаха да пристигат по програмата за фотоволтаици за домакинствата. Следете си всички профилите, изпращат документите вчера и днес, договорите, като изпращат 3 документа. Самия договор, една декларация за обстоятелства и едно образец на пълномощно. В договорите е записано, че срока на изпълнение на проектите е 30 септември 2025 година, което означава, че бяха дали по-дълъг срок за изпълнение, но трябва да сме приключили абсолютно всички проекти до 30 септември 2025 година, след което имаме един месец за отчет. Тези, които кандидатстваха с проекти, които вече са изпълнени. В момента, в който договора влезе в сила, имате един месец да подадете документите за отчет по проекта, за да може да си получите субсидията, която е определена. Обърнете внимание, като отворите договора, дали данните вътре са коректни. В смисъл 3 имена, адрес, ЕГН, тези неща дали са точно изписани. Договорът трябва да бъде подписан с електронен подпис на кандидата. Ако лицето няма или не желае да си вади такъв електронен подпис, използвайте образеца, който е изпратен към кореспонденцията, попълнете данните и пълномощното трябва да е нотариално заверено. По този начин кандидат, който трябва да подпише договора с КЕП и не желае да си вади КЕП, може да упълномощи лице, което има електронен подпис, което да подпише договора от негово име. Но декларацията трябва да бъде подписана задължително лично от кандидата. И ако вие си подписвате с вашия КЕП, с електронен подпис може да подпишете и декларацията. Но ако решите да упълномощите някой друг с електронен подпис, който да подпише договора вместо вас, той не може да подпише декларацията. Декларацията трябва да я подпишете вие собственоръчно. И като предишните декларации, разпечатвате я, слагате дата, 3 имена и подпис, сканирате и прикачвате в системата. Така че това са документите. Започнаха да ги изпращат поетапно, поне за нашите клиенти тръгнаха номерата отзад напред. От най-големия към по-малкия и сме получили горе-долу за 10% от нашите кандидати проектите. Не знам утре колко още ще пристигнат. Така че сроковете са важни, начина на подписване гледайте да е точно както са описали, да разпечатате договора и да го подпишете физически, смисъл подпис и 3 имена е невалиден и ще го върнат. Имайте предвид, че има и краен срок, в който трябва да дадете подписания договор. Договора и декларацията са примерно вчерашните и днешните са с срок 2 януари. Така че, ако имате някакви въпроси, ми пишете. Успех на всички и пак казвам, следете си имейлите и си следете профилите в ИСУН. Весели празници на всички!